Темите на нашия брифинг са две. Първата тема е започнатия от миналата седмица от Висшия съдебен съвет процедура за избор на нов директор на Националната следствена служба. Въпросът е от изключително значение. Току-що разбрах, че главният прокурор и двама от членовете на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет вече са упражнили правото си на номинация. Такова право има и министърът на правосъдието. Нашият подход обаче ще е друг. Ценейки високо професионализма на следователите и изпитвайки уважение към институцията Национална следствена служба, искаме да чуем техния глас преди да решим дали да упражним правомощието си за номинация. Изборът е достатъчно важен и не бива да бъде оставен единствено в ръцете на политици и кадровици. Затова и призоваваме служителите на Националната следствена служба, следователите, да намерят необходимия начин, за да изразят своето становище за това кой би бил най-подходящ според тях да оглави службата им в следващите 5 години. България познава доста избори по върховете на съдебната система и често те са спорни, както по процедурата, така и по крайния резултат. Когато са били безспорни, винаги е било, защото е била ангажирана самата професионална общност. И затова и нашия призив е в следващите 2 седмици, когато има възможност да се правят такива номинации, следователите също да заявят своето становище по въпроса. Втора тема на нашия брифинг е, исках да ви запозная с факта, че в следващите 2 дни в България ще се проведе мисия на Венецианската комисия. Експертите от комисията ще бъдат тук, за да обсъдат с Министерството на правосъдието, с ръководството на прокуратурата, с членове на Висшия съдебен съвет и с политически партии проекти на 2 закона от особена важност. Единият от тях касае възможността за наказателно преследване на главния прокурор и механизма, който беше предложен за това, както и възможността за обжалване на отказите от образуване на досъдебно производство. Теми, с които България се бори вече прекалено дълго време. Теми, които са били обект на нееднократни препоръки на самата Венецианска комисия и на осъдителни решения на Европейския съд по правата на човека. Освен това, Венецианската комисия ще обсъди с нас и с други закона за съдебната власт, който засяга правомощите на инспектората в областта на създаване и отстояване на етични стандарти на магистратурата. Венецианската комисия ще бъде тук само след няколко минути, след което Министерството на правосъдието организира във възможно най-добър порядък срещи с хората, с които те са заявили, че биха искали да говорят, за да създадат своето крайно становище, което ще бъде прието в края на октомври месец на тяхно редовно заседание. Аз не бих се поколебал да внеса кандидатура на следователите. Те имат възможност да свикат общо събрание, по примера, по който го направиха преди време и съдиите, които излъчиха своя кандидат за председател на Върховния касационен съд. Законът за съдебната власт дава тази възможност на съдиите, не я отнема от следователите. Според мен те имат пълното право да свикат, и се надявам да го направят скоро, общо събрание, на което да обсъдат и да дебатират възможни кандидатури. Ние в Министерството на правосъдието не може да се ангажираме с избора на тяхна кандидатура, доколкото той е от компетенциите на прокурорската колегия, но можем да направим възможното тя да бъде сериозно обсъдена. Има достатъчно време, 2 заседания на прокурорската колегия, това значи следващите 2 седмици, след което процедурата ще продължи по ред, но ролята на Министерството на правосъдието е тази, при номинация. Тази роля ние я предоставяме в момента на професионалната общност. И сме готови, ако те желаят, разбира се, да работим синхрон по тази тема. Благодаря ви за вниманието и пожелавам успешна седмица. Да? Ние получихме информация, че ще бъде предложен Борислав Сарафов за... И какво се случва с правомощията на главния прокурор и все пак се зарегистрирахте в Конституционния съд? От
Очаквам да бъде образувано дело, да бъде назначен докладчик, след което в Конституционния съд са следващите стъпки. А може ли да кажете дали ще бъде обсъждано на тези срещи с Венецианската комисия предложението, което Надежда Йорданова изпрати във връзка с разследването на главния? Точно то ще бъде обект на дискусия. Точно това предложение, законопроекта за промени в Наказателно-процесуалния кодекс и Закон за съдебната власт, който създава механизъм за разследване на главния прокурор и предвижда ред, по който да бъдат обжалвани отказите. Това е един от двата закона, които ще бъдат обсъждани днес. И това ще бъде обсъждано към главния прокурор, ще се среща. Точно така, това ще бъде обсъждано в Министерството на правосъдието с нашия екип, голяма част от който е екипът, който е работил по този закон, всъщност. След което имат среща с главния прокурор и неговите заместници, след което изявиха желание да се видят и с някои от политическите сили. Ние сме организатор на всички тези срещи, ще се видят и с членове на Висшия съдебен съвет. Антикорупционният закон ще го обсъждате ли сте? Не е предвиден в техния дневен ред. Антикорупционният закон ще бъде качен за обществено обсъждане на Strategy BG днес или най-късно утре и ще бъде обсъден в сряда на съвета за продължаване, за актуализиране на съдебната реформа, който свикваме в сряда следобед. Няма да се налага разполагането на машините, тъй като няма да има секция над 300 човека. Организацията върви по план. Утре в Пловдив има събиране, на което и аз ще присъствам, на всички директори на затвори, за да обсъдим и този въпрос, но нямаме никакви притеснения по отношение на провеждането на избори в местата за лишаване от свобода. Тези, които имат право, ще имат и възможност да упражнят това право.